Главичката, мамо си удари бекота. Хубави работи снимаха. Айде да гледам. Той си измори, Мил. Той хубавец, ела на мама ти. Боболечката с лечката. Айде, сними го сега, как се качва. Измори се, измори се. Айде, бебе. Не да няма само погледни какво прави. Да ти го дигаш за Аз ръка. въобще не го помагам, само в смисъл да се предрази. Гледай какво прави. Това така прави. Муцките, гледай. Ще скочи в дикота. Скачи на в дикота. Тяката. Скачи на балкона. Чуши Къде ми. си ти, бе? Чуши ми, Ева. Тимка. Стиски. Ей! Стиски. Къде си ти? Са къде тръгна? А са къде тръгна? Мале, Господи. Мил, стига, бе. Не го пускайте вече така, че му се тресе главата, бе. Няма повече, мамо, не дей. Не го пускам, той сам се пуска, бе, Дани. О, маминето. Ой, на мама. Заюбая малък мъничък за